Ето, виждате, това е нашият добър познат Красимир. Той обича да тренира. Ето, виждате къде тренира той. Кажете ми, Красимир, как поддържате тази фигура? Ами, много тренировки. Страшно много постоянство. Спорта ми е дал много. Спорта ми е дал, може би, всичко, което съм искал. Пак казвам, че това е много трудно и хората по принцип не оценяват нашия труд. Но вече четвърти медал, мисля, че е нещо. А този белег е от тренировка. Падане по глава на ръб, на бордюр. Да, докато тренирате, предполагам. Не. Сестра ми ме изпусна в количката, бях малък още. И паднах на стълбите в нас. Да. А тази брада, така как я поддържате? Не я поддържам, тя затова е такава. А това синджирче не пречи ли на вашите тренировки? Не, то ми е амулет за сигурност. Амулет за сигурност. Пази Вау. ме против зли фитнес маняци. О, има ли такива? Има. Налитат на бой? Да. Да. А защо? На бой, на гърл. Те, как мислите, доказват, какво доказват всъщност? Себе си или просто имат прекалено много агресия? Ами, Да? Извинявайте, просто. Да, разбира се. Ами, показват страшно много неща. Да? Показват сила, състоятелност и, може би, форма на успех по някакъв начин. Колко станах? 58. 60. И това, което мога да ви кажа, това е моя треньор, Емануил. Дали ще е удобно да... Да, разбира се, няма проблем. Да. Здравейте. Здравейте. Този млад мъж има вече четвърти медал, благодарение на вас. О, вие пушите? Да, пуша, иначе нямаше да имам такива успехи. Да. Четвърти медал благодарение на своя треньор. Точно така. Вие сте? Емануил Костадинов. Емануил Костадинов. Да. От колко време се занимавате с този млад мъж? От дете? От 3 до 4 години. От 3 до 4 години. Зависи от отговорността, която индивида поема. Да. Като се захваща с този спорт. Спорт е начало и край за всеки. Да. Спортът изгражда дисциплината, която ти така или иначе я нямаш преди това. Затова спортуваме, за да може да се изгради здрав дух, здраво тяло, казват хората. Първо тренираме тялото, тялото изгражда вече дух. Ти дали вярваш в духове е отделен въпрос. Аз първо гледам духа, ходя на църква в неделя и тренирам. Всяка неделя след църква. Преди църква не ходя, тренирам. Тренировки гледам да правя предимно през седмицата. Заедно с моят ученик. Ние сме тук, може би, приблизително всеки ден, от сутрин до вечер. Нямаме време за друго, за да може да се подготвим, да може да вземем, да оберем овациите и да кажем на хората, че това е пътя. Пътя е спорт, а спорта е дисциплина. Дисциплината е дух и ние сме духовни хора. Заедно с това спортуваме. Почвай! Сега имаме серия, просто не мога да изпусна тази серия в момента. Да. Вие казахте, че ходите на църква всяка неделя. Точно така. Това с какво ви помага? Така, ето виждаме едно упражнение, което не всеки може да направи. Това ми помага да поддържам форма. Църквата. Църквата, да. И хора на църквата. Хора на църквата, това сме ние. Да. Вие приятели ли сте в живота или просто треньор и ученик? Не ви разбрах. Приятели ли сте? Ами няма начин. Едно приятелство показва
Да, разбрах. А какво мислите за правителството, което се състави? Да. Ами вижте, аз поне не се занимавам много с политика, нямам време да гледам телевизия. А защо един българин, който има такава световна величина? Ранг класа се казва. Абсолютно. Добре, да, извинявайте. Имах Така наречената друг синоним, ранг класа. който да употребя, да. Да, която имаме, се изгражда с време, с достоинство, с принципи. Нали се учила ли това някъде? Да. Еми това е. Дори Най-важното е да. се обичаме, Не да мога сме да заедно прекъсна този човек, и просто да той... се обаждаме с близките си. Да, разбирам. Семейството. С нещо, което да завършите това интервю, нещо да кажете Няма на хората. да го завършим, нещо... защото тренираме в момента и ние малко не ни можем пречи. да го завършим. Да. По-скоро. Нямаме Да, добре, това време, като тъй като да тренираме. обобща все пак, не оставяме незавършено нещо, когато някой ни пречи. Да. Правилно, хубаво каза. Да. Така. Да, благодаря ви, много ви благодаря. Успех и все така.